15 май, един исторически ден, денят на първите избори за народни съвети и съдебни заседатели. Цялата страна е обкичена с лозунги, плакати, знамена. На групи избирателите се отправят към изборните бюра. И баба Елена на 108 години гласува. Известният ударник Христо Дилов гласува за победата на Отечествения фронт. Заместник министър-председателя и министър на външните работи, другарят Васил Коларов, е предмет на особено внимание в своята избирателна секция. Председателят на Комитета за наука, изкуство и култура и секретар на ЦК на БКП, другаря Вълко Червенков, между своите избиратели от Първи Софийски район. Гласува и председателят на Президиума на Великото народно събрание, другаря Минчо Нейчев. Народът с веселие и хора посреща резултатите. 4 258 352 гласа, или повече от 92% гласуваха за Отечествения фронт за социализъм. Делото на Кирил и Методий намери у нас добра почва и послужи за начало на самостойното ни духовно развитие. Българската писменост като факел озари със светлината си целия славянски свят. Сричат малките палавци сега, но няма да мине много време и те свободно ще четат Раковски, Ботев, Вазов, Елимпедин. И Съветския съюз. Ярославският автомобилен завод. Новаторите на съветската техника строят тук най-мощните камиони. Цехът на бързоходните дизел мотори. Главният конструктор на завода, лауреатът на сталинската премия Осепчугов и неговите другари, създадоха камионът влекач, който превозва големи тежести. 45 тона чугунни подпори се товарят на тази платформа. На нея може да се превози и най-тежката промишлена инсталация. Такива машини не са познати още на световната транспортна техника. В Московския художествен театър се играе с огромен успех пиесата «Зелената улица». Пиесата на Анатолий Суров е посветена на творческия подем на съветските хора, на смелото новаторство. Ето какво казва за този спектакъл художественият ръководител на театъра, народният артист на Съветския съюз Кедров. Пиеса Анатолия Сурова «Зелена улица» привлекла внимание театра
идейной страстностью, свойственной автору в изображении советских людей. Критики-космополиты пытались сорвать и опорочить нашу работу над этой пьесой. Театр смело довел постановку до конца и гордится тем вниманием, с каким зритель принял наш новый спектакль. Действующие лица. Академикът Рубцов, народният артист на Съветския съюз Ливанов. Началникът Кондратев, народният артист на Републиката Блинников. Неговата жена, народната артистка на Съветския съюз Тарасова. Дъщерята на Кондратев, Лена, заслужилата артистка на Републиката Гошева. Машинистът Алексей Сибиряков, заслужилият артист на Републиката Макаров. Борбата на машиниста-новатор с нехайните и самодоволни ръководители на управлението дълбоко вълнува зрителите. Във вилата на Кондратев. Епизод от третото действие. Ничего, Лена, нас много, а их становится меньше и меньше. Правда наша. Они вчера сорвали наш план. Ну и пусть. Они вчера сорвали, а мы сегодня за свое. Мы на испугливых. Ну, мне пора. До свидания. Алексей, подождите. Я должна вам сказать, нехорошо, что не подслушала. Я не подслушивала, я слушала. Ведь на вашем суде я была подсудимой. Спасибо вам, Алексей. И тебе, Лена, спасибо. А за что? За жестокий суд. За жестокий, но справедливый. За честное слово спасибо. Началникът, противейки се на осъществяването на смелите предложения на Сибиряков, заповядва да го прехвърлят от магистралния локомотив на маневрения. Я думал, он на маневровой кукушке состава формирует. А он, оказывается, здесь с дочкой моей прохлаждается. Читал приказ? Нет, не читал. Но слышал. Что скажешь? Что скажу? А вот что скажу. Андрей Ефремович, все дороги ведут к коммунизму, это известно. Но не все дороги прямые. В объезд, конечно, спокойнее, только это не по нашему характеру. Время уступать никому нельзя. Вам, может быть, туда сейчас не к спеху, а у меня свой график есть. Вот я, машинист Сибиряков, в коммунизм прибыть желаю собственной персоной. И в нем еще пожить хочу. Своему маршруту Зеленую улицу мы закрыть никому не позволим. Разразвитието и подобряването на въздушния транспорт е една от грижите на народното правителство. Самолетите на българските въздушни съобщения и тази година ще пренасят бързо, удобно и сигурно пътниците по линията София-Варна. Най-младият пътник е само на 25 дни. Докато прочете вестника си, пътникът е вече над Варна. Първата година на петилетката имаме две вътрешни въздушни линии. В края на петилетката техният брой ще се увеличи значително. Съюза на народната младеж при българска кинематография пое шефството над граничарите, които участват с бригади в изграждането на киноцентъра в полите на Витоша. Бригадирските жилища тази година ще бъдат солидни постройки. Новият скоростен метод за измазване намира все по-широко приложение в нашето младо социалистическо строителство.
ударната работа се състоя тържество, открито от младежкия хор на кинематографията. Поемат се задължения пред строителите на киноцентъра. Младите защитници на Народната република дават обещание от името на славните граничари да бдят зорко за сигурността на нашите граници. В Байлово, родното село на Елин Пелин, един от класиците на българската литература. Министри, видни обществените, селени, ученици и деца са на гости в Байлово, за да изразят своята почит към делото на големия писател и земляк и верен народен син Елин Пелин. Пред братската могила на загиналите за свободата байловски антифашисти. Родната къща на Елин Пелин. Тази възпоменателна плоча ще напомня на поколенията за големите заслуги на Елин Пелин към българската литература. Министърът на народната просвета, другаря Кирил Драмалиев, произнася слово за живота и творчеството на Елин Пелин. И председателят на Комитета за наука, изкуство и култура, другаря Вълко Червенков, се е уловил на кръшното народно хоро. Вечерта в Народния театър се състоя юбилейното тържество по случай 70 годишнината от рождението и 50 годишната творческа дейност на Елин Пелин. Писателят Георги Караславов изнася доклад за Елин Пелин, най-яркият и най-талантливият представител на критическия реализъм в българската литература. От името на Президиума на Великото народно събрание, другаря Добри Будуров връчва Златния орден за наука и изкуство на юбиляра. Със своето богато художествено-реалистично творчество Елин Пелин беше и е здрава опора на прогресивната литература срещу упадъчните буржуазни течения, срещу безотечествения космополитизъм. Неговото творчество е едно от нашите най-ценни художествени наследства. Септемврийчетата в знак на почит към голямото дело на любимия писател го награждават със септемврийка. Израз на всенародно признание към делото на Елин Пелин са и братските целувки на неговите земляци. В своето благодарствено слово Елин Пелин каза: «Днес името писател звучи гордо. Благодарение на днешната власт, писателят зае своето челно място в живота като могъщ фактор за неговото преобразование». Полуфиналният матч Левски Славия за купата на Съветската армия. Достойните съперници за първото място си разделят симпатиите на многохилядната публика. Играта е напрегната и интересна. Задачата на спикера никак не е лека, особено когато той симпатизира на единия от тимовете. Изпълнен с хубави моменти, матчът завърши при резултат 1-0 за Левски.